На тази машина се приготвят аксесуарите, а там се огъват. Тук се режат, а тук се огъват. Машините са изцяло немски. Така се приготвят аксесуарите в Ауфорд. Това са аксесуарите, които се произвеждат. Била, покривни била, един бърз поглед към фабриката отвътре, огромно нещо, огромна структура, изключително чисто подредено. Тази машина е за фолира. Фолира стоманата, която идва на ролки и пак я прави на ролки, но пак фолирана. Така че тук на место се фолира. Така, вече сме на самата машина, която прави перфорацията. Перфорацията на самите... Ето тук правим стенен панел, микрориб в момента. Ето ги валяците, които правят перфорацията и отива на там. Ако искаме да сменим продукта с друг, примерно покрив, слагаме някои от тези машини, които са слагат ето така тук на тези всичките установки и да се смени перфорацията към покривен панел, 3 ребра, 5 ребра, различни стени. Отгоре върви за външната ламарина, всъщност това е вътрешната отгоре, така като гледам отдолу е външната, така че там се слагат ролките с, ето ги самите ролки, с стоманата и тръгват насам към машината, която ще направи вече вътре в самия панел, ще има и пяна и така нататък, по-нататък ще го снимаме и това. Така, тук вече панелите излизат от тази машина, има поставена пяна вътре, лепило, което другите производители не правят между другото. И е тук има едно огледало, с което се наблюдава и панелите от другата страна. Значи, нали, това са вътрешната част и това е отдолу външната част. Тук в момента се прави, какво е това, 9006 сиво. И човек наблюдава на това огледало как върви и от другата страна. Вече тук отиваме към режещата машина. Но погледнете за какво става въпрос, за каква чистота. Всичко е толкова подредено. Не очаквах. Бил съм и по други фабрики на други производители, но не очаквах такива мащаби и толкова чисто. Така, вече сме при резачката, която преди малко само загатнахме. 7 метра е в момента зададената дължина автоматично от този компютър. И сега ще видите как на 7 метър панела идва и робота си го реже за секунди. Ето вече сме на 7 метър. Срязва се. И така, срязано е, ето го парчето там. По този начин се реже и заминава. Значи набързо само, това е масата за тестване. След като излязат панелите вече готови, нарязани, има човек, който ги тества.
преди да ги изпрати към обекта или към клиента. Homojenitenin sağlanması. The idea is to make it homogeneous, you know? This is the sticker here. This is the same, I mean same location of homogeneous with the same location of homogeneous. This is what you should look. This is homogeneous. Да. В момента гледаме дали лепилото навсякъде като еднородно, така да го кажем, навсякъде. От другата страна тестваме. Така че гледаме как самия панел е преминал през всичките процедури, за да стигне до тук. Така че всяка една партида се прави това нещо. Вече сме на края на финала. Ето и така пристигат панелите, листите от резачката, която беше малко по-натам. Идват тук и след като дойдат тук, ето къде отиват. Отиват на всичко, абсолютно всичко автоматично. Отгоре, между другото, 70% от енергията се използва от слънчеви панели, соларни панели, които са разположени на целия покрив. 350 метра е дълга самата линия, така че енергията за тези панели идва почти изцяло от слънцето. Ето ги самите. Значи тук е едната идея на това нещо, защо са разделени, за да могат да изстиват, идвайки от висока температура 60 градуса, нарочно стоят така разделени, за да могат да изстиват по-бързо. И след това вече като пуснат тук, на другата линия вече са изстинали и отиват към последния робот, който сега ще видим какво прави. Хваща този панел. Ето как е хванал в момента предния панел и го подрежда на пачката. Пак казваме, всичко е автоматично, хората само стоят и наблюдават процесите. И от тук ще отиде на фолиране на последната машина и оттам вече към съответния обект. След като панелите се поставят от този робот там, отново идват насам за последната си стъпка, фолирането. Ето е това момче. Извършва цялата дейност. Общо взето навсякъде по един-двама човека работят на машина, което прави почти изцяло автоматизирано производство. Сега след като пристигне тук, предстои последната стъпка и от тук вече панелите заминават по предназначение към обектите, към клиентите. С тези вилици се товарят. Как се слагат отдолу и в същото време започва фолирането пак от робот. Друг робот слага отдолу тия парченца да легне
и така почти е готово за експедиция. Даже не почти, вече. И накрая стигаме до най-важното, как да се разтварят панелите. Тук имаме две вилици. Едната е около 8-10 метра. Ето, сега ще я видим отблизо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Точно 10 метра е тая вилица. Голямата, а другата е малката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 метра е тая малката. Препоръчваме разтварване на интерпанел само с такива вилици. Ако някой има нужда, нека да се обърне към мене. Доставяме ги до 2 седмици за цена. Нека да се обърне към мене. Ще оферираме, цената ще е добра. Така че можем да доставяме и такива вилици. Така, в момента сме в лабораторията. Правим един опит на опан и на натиск. Тая машина прави тестове за опан и натиск. Отдолу сме сложили панел. Има си хора, които отговарят само за това. Ето как изглежда самата лаборатория. Тестване на минерална вата, тестване на светлина, UV, на самото покритие на панела, хитинг и драйинг овън, значи загряваща и изсушаваща, тестване на плътността на всеки панел, така че акредитирана лаборатория, който иска може да си тества всичко, абсолютно се тества при производството. Ето в момента върви теста.